になったと。Колко път до сега извървях, колко още остана, колко много надежди видях и не една разпиляна. Сякаш някакъв луд кръговрат се въртяха нещата, често сменяха цвят подир цвят и течеше водата. Разни хора с неясни лица обясняваха нещо, обещаваха жива вода, определяха срещи. И така всеки ден подир ден отминаваха дните, с надежда стаена в мен и сълза в очите. Вече знам, че така са нещата, има ад, чистилище, рай. Но аз съм тук да руша тишината сега и утре до края. Аз съм многия днешен човек, който кръста си носи. Ще се срещнем в новия век, ще задавам въпроси. А когато се спусне мъгла и пълзи към душата, с кипида на клечка една ще ви дам светлината. Вече знам, че така са неща, има ад, чистилище, рай. Но аз съм тук да ви дам светлина сега и утре до край. Вече знам, че така са нещата, светлината сега и утре до край.